Значи, Наде, за 160 лева щяхме да изпечеме Камила в бившия ви апартамент, между другото. Да я завъртиме горе на покрива, цялата... Не, отгоре. И да се изпикаме всички на вашата тераса, обаче, не на другата. Той каза, че може и от тази тераса, да. Може да си серема. Да. А кой даде? А вече за 174 лева да не говоря какви неща можеш да се направят. А кой даде 5000 лева на морето? Who the fuck is Alice? Alice! Много помните вие, бе. Living door next. Пари печелиш ли? Как пари? Чакай, Кристиянто нали как се смее. И аз се засмей пак. Добре, това как си го запомнил от цялата пянска плеяда тогава, си запомнил точно това? Я се засмей. Не сте изроди. А явно и тя го помни, защото веднага се намеси. Си поръчам още един такс. Айде, пини се. Пини се, да го прокараш. Да прокара това. Айде, спи.